Açıyor musun? Bulamıyorsun. Скажи бабатку, пусть нахуй новой. Спрягу, что тут? Око. Не се чувах. Ча? Миналия път ти изпишеш и чуваш микрофон. Не ми, аз сега съм със слушалки. Ча го добра. Гов. На PlayStation можеш ли по някакъв начин, например, ако имаш камера да сложиш? Не, не мога. Нищо, авате. Още ли стримваше? Да, пуснах нов се. Нов ли? Пуснах нов, защото ние имаше му. Тя бил, дали се чувам така. Пуснал си? Нямаш още ли си пуснал? Тя бил, дали се чувам. А, как танцуваш? На стрима. А? Викам на Георги. Еми, ресни си ютуба. Не ми чува се много ясно. Нали съм със слушалки? Само дет брод... Ей, ати. Бата направих един много скол, беше ега ти яка. Да бе, сега ще го добавя. Да бе, може да игра с нас, то бе. Макс, мисля, че съм чу... Мисля... Еми, аз звънах! Да бе! Мисля, че Ангеле няма да... Няма... Да, ма не знам дали ще чувате. Смисъл... Добре... Не, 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 не. Дай да говорим с тримата, няма смисъл. Мале Ангеле, помниш ли как се бузикахме? Аз качвам една тази гора. Аз мисля, че говоря и през играта.
цел. Това е да те вижда. Там Патров Гейминг се абонирайте, Лего в МБГ, Гошко 25 и да, и за мене. И за Гейминг в МБГ, Гейминг в МБГ. Гейминг в МБГ. Ако се чуете, че е тази, тая е бившата на Стоян Петров Гейминг. Добре, ама ще гледаш ли стрим? Добре. Защото се чува от тука, да. Айди, чао! Айди, чао! Ееее, злато оръжие! Бата е гати късметлята! Пишки, ману, че е кафата. Такова една рампа, са като отгоре. Добре. Да сме живи и здрави от Киби. От... Да сме живи и здрави от Кибрития и Айча. Бате, защо им покажа, че има 0 човека в стрима? Не знам, че ще ми може. Така, бабатко, 37 човека. Какво лекаш? А! Аля! Кажи, бе! Чай, то още не се изпратим. Аз съм стънил петката ги... Аре лека балък!
Бълък. Ето е. То дед го убих е пълен бълък. Кажи бе. Браво. Е, гачи, лута. Това не е ангел, това е гол, това е Георги, това е Георги. Палатката е суп. Благодаря ти, батко. Браво, бе, батко. Да си жив и здрав. Е, ми някаква котина, батко. А, това не, бе, батко. Това е щит. Това, е щи, това не е нещо, това е нещо като щит, дето там. Предпазва от стрелби. Ако е извън зоната. Извън това, извън... То... Ето... Да го... Наре, като... Когато ма стреля някой ще покажа. А, гледа, гледа! Зубо! Ноу-скоп, ноу-скоп! Исках да го ноу-скоп. Аз си? Не, на стрима просто. Мисълно. Нау, само това знам. То има, но не е проблем. Имаше един твой фен ангел 2. Имаше един фен, дето... Той ангел 2. Пак ли тъй? Мале, стои 14! Добре, не ме контролирай! Белия дом струя, бак. Добре, бе, взех тя, бе! Добре, къде, къде е тоя? Деба! Return to lobby. Е, Алекс, спряли, бе. А, какво направо, две в едно ми бяха? Как да ги убия две в едно? Тебато Риоли играеш, бе, майко! А не, бе, бе, те игра Save the World. Чайте, пусна Госкин. Чайте си.
Аз съм доктор Стрендж. Млъкни, защото това е най-добрия танц. За жалост, пичуя, за жалост ще е 30 минути стрима. Ей, сега ги пръскам. Кого биеш, бе? Айде! Нали че ме биеш, бе? Аз съм доктор Стрендж. Чакай, чакай! Мути вселената на лудостта! И се махам от тебе. Аз се махна. Стига. Стига, бе. Стояне. Аз съм в мути вселените. Аз се преместих от Георги в мути вселена. Е така лето. Какво? Че малко. Как ти го призна? Балони! Балони, балони! Аз съм някъде. Ами, така. Взема големия сел. Ти си взем по-плако, е. Спри да говориш, просто ти! Пичо, не мога да спирам по-рано стрима, той само говори просто ти. Ще спреш и не си ще задържа и няма. И няма се удържа. Не ме интересува какво правя. Това си е Фортнайт. Чай, батко, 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 не мога.
Аз ще те изшивам от дърво. Аз ще сменя от глата. Скъртих дървата по тука. Живота ще умре. Чухте ли го? Хора, чухте ли го? Какво вика? Живота ще умре. И ми умрал си, погребението ти е на 19 юли. Ало ей, мама ти бяга. А бега и бе, направо за полка. Българи на БГ, хаштаг, да умре фада. Е, не ме интересува тази партия. Спазил съм си, ама не ме интересува. Ала те искам да си довършим играта. Мамка му деба! Майка ти деба, зелен мангал! Майка му деба! Мама ти турска шибана! Да геба майката и хибаните циганьори дойдеха ми точно когато им се наядеха на путките. Добре, мога го направя още една игра. Мамка. Давай. Влизай във фифата и почвай да разсъкваш. Аз не съм.
Ма аз не играя всеки ден в Fortnite, бебате! Буквално видяхте ли ми стримовете, например втория стрим, как умрях по много тъп начин. Не съм я разтъквал от 2-3 дена. Тя влизам да игра. Вече е Уайтберг. Доктор Стрим с Уайтберг, бате. Какво се случва тук, бе? Вя? Правите ме. Тя ще се си дропна в курсовете. Идем, батко. Дайте някъде. Алаба! Корнелия Нинова, Корнелия Нинова. Да, я също ще го. Тя е ребекила. И аз съм с намейки. Сега ще видите, сега ще ви е бомайка. Елате ми със слайдите. Не. Не, даже ми е по-добре. Кой бе? Не бях. Ангел, мога да докарате на рекорда, че не бяха. Не искам кара нищо на стрима. Ела, ела. Сега ще ми взема скила. Асистенция. А, е, такъв ето го е стабилис в лингвата. Аз имам два кила. Somebody told you it was your job to clean up, right? I mean, I can help. A little. I could use a little post-party debrief to clear my head. Се ревайваш ли да е по-бързо?
Данчо про това те. Защо Данчо? Дай го кикнеме, дай го кикнеме. А, кой му е? Дам ти. Ама аз не съм лидер. Георги, Георги, Георги е лидер. Наистина голям бутук. Заимва и лепка. Майка си, деба! Ооо, там не смисна! Бре, някой ми съм буза! Ето го е! Ела, тя балот. Ням минка. Добре. Бабе! Кой ми взема ти? Бре, кой ми за... Не. Сега това, кой има това? Защото бата някой ми... за... минута. Най-накрая някакъв скил, бата. Някой ми беше взел... и метките, бата, и минито. А, а ти сега не видя ли кой ми се е минито? И нали кой ми... Сега че се спомням един клас. А, стоп, стоп, стоп. А не, а так в принципе ты не надо ходить в конзол. Да, да. Ты поучакваш да държа, да си слам слушалките и еда кана не вичат. Аз ще хилм. Арба, клетна. Кого си тръгна курна си, да не как вика един. Мале как почва ми лазва. И аз къде? А, нашика! И на мен. Те на... Ама не мога да се кача, той е за двама. Ангеле! Коста! Ауе! Престани, ле! Ауе!
Какво? I'm concerned I got a little festive last night. And I have a distinct memory of bragging to the imagined about, you know, all the secret IO stuff that I know. Is it weird that she wanted to know so much about how their file system worked? Answering my own question. Yes. Yes, it is. Ама аз не знам как да качвам, смисъл, как да се виждам аз. Ама аз от телефона, нали ти казах, че не мога. Аз ти казвам, бата, че не мога. I think the Imagine told me something important last night. What was it? Pink. No, no. Oh, ow. Stop thinking. Thinking hurts. Ignorance. Oh, that's a place to be. Не съм! Не бях аз! Ма не бях аз! Ма не бях аз! Ама... Аз не бях, аз не съм да палил! Аз бях на страна! Знаме вече, трябва да спирам стрима вата. Знаме. Не ми се знаваш. That's it. The Imagine said she's sick of not knowing who she is. Every time she looks for answers, it's like someone is one step ahead of her. And then I made what I thought was like a hilarious joke that upon further reflection makes me want to stop thinking about this entirely. Хеликоптер ли има? Айде! Това, ако го бях кетч отново на стрим, това ще се сега. Чакай,
Najnakraja. Ако някой ми вземе лута. Не мой! Да, видях ги. Чайте по-бързо. Ето ги! Бебате. Не, не. Просто. И така, пичове, това беше от стрима. Надявам се да ви е харесал. Така, абонирайте се за канала и...